Космогоните на Дага Радио очаквайте. Събота продава от трусите бивши вътрешен министър Цветан Цветанов по долното за присвояване. Времето с Беге Радио. Обядът се очаква слънчево време в първата част от страната. Светът ще ни заобличава, като пълната може да провали. Максималните температури ще са между 26 и 31 градуса, за Сопот 26 и 29. По Черноморието се очакват много по-ниски температури днес. Те ще се колебаят между 21 и 24 градуса. Всички за България.